197,12,17,0,127 главни духа не поддържат пряка лична връзка с администрацията на Вселената на нива с по-ниско управление от съдилищата на извечно древните. Вашата локална Вселена се управлява като част от нашата свръхвселена от главния дух на Орвонтон, но по отношение жителите на Небадон дадената функция се осъществява непосредствено и се направлява лично от съзидателния майчински дух, пребиваващ в Селвингтон, столицата на вашата локална Вселена. 1.7. Висши администратора. 198,1.1.1.1 Централните административни резиденции на главните духове са разположени на 7-те райски спътника на безкрайния дух, които се въртят около централния остров между светещите сфери на Вечния син и вътрешния кръг на Хавуна. Тези административни сфери се подчиняват на групата от 7-те висши администратора, тринитизирани от бащата, сина и духа в съответствие с представеното от 7-те главни духа подробно описание на същества, способни да функционират като техни всеобщи представители. 198,217,12 главните духове поддържат връзка с различните сектори на правителствата на свръхселените чрез тези висши администратори. Именно те в значителна степен определят основополагащите направления в развитието на 7-те свръхселени. Те са еднакво и божествено съвършени, но личността на всеки от тях е своеобразна. Те нямат ръководител, при всяка среща един от тях се избира за глава на общия съвет. Те периодически посещават рая, където се съвещават с 7-те главни духа. 198,317,13 седейте духове поддържат връзка с различните сектори на правителствата на. 198,417,14 тези висши администратори не определят стратегията на развитие на вселените, както не модифицират и вселенските процеси. Те претворяват божествените планове, провъзгласени от 7-те главни духа. Не се намесват и в управлението на извечно древните в свръхвселените или в суверенността на синовете създатели в локалните вселени. Те са координиращи администратори, чиято функция се заключава в претворяване обединените цели на всички снабдени с необходимите. Пълномощия управители на голямата вселена. 198,517,15 всеки от администраторите, както и средства от неговата сфера, са посветени на ефективното ръководство на една от свръхвселените. Първият висш администратор, действащ в първата изпълнителна сфера, е изцяло посветен на делата на първата свръхвселена и така до седмия висш администратор, отдаващ своята енергия на управление на делата на седмата свръхвселена от седмия райски спътник на духа. Тази седма сфера се нарича Орвонтон, тъй като райските спътници на духа имат такива названия, както и съответните им свръхвселени. В действителност свръхвселените са наречени в чест на тези сфери. 198,617,16 броят на щата на административната сфера на седмата свръхвселена, водеща делата на Орвонтон, не се вмества в човешкото съзнание и включва практически всички категории небесни разумни същества. Всяко пътешествие към рая или от рая, свързано с преместване на личности в свръхвселената, с изключение на свещените троични духове и настройчиците на съзнанието. Преминава през един от 7-те административни свята, тук се намират централните регистри за всички личности, създадени от третия източник и център и действащи в свръхвселените. Системата за отчет за материалната, емурантийната и духовната сфери, съществуваща в един от административните светове на духа, поразява даже същество от моята категория. 199,1,1,7 преките подчинени на висшите администратори основно са тринитизираните синове на личностите в системата Райхавуна, а също тринитизираното потомство на прославените смъртни, преминали многовековна подготовка при извисяването си във времето и пространството. Тези тринитизирани синове се назначават в разпореждане на висшите администратори на главата на Висшия съвет на Райския корпус за завършили. 199,217,18 всеки висш администратор разполага с два съвещателни кабинета. Намиращото се в столичния свят на свръхвселената потомство на безкрайния дух избира от своите редове представители за изпълнение на служба в течение на едно хилядолетие в състава на първичния съвещателен кабинет на своя висш администратор. В компетентността на вторичния съвещателен кабинет се намират всички въпроси, отнасящи се към възходящите смъртни на времето. Той се състои от достигнали рая смъртни и тринитизирани синове на прославени смъртни. Това тяло се избира от усъвършенстващите се и възходящи същества, временно пребиваващи в столичните светове на 7-те свръхселени. Ръководителите на всички останали служби се назначават от висшите администратори. 199,317,19 от време на време на райските спътници на духа се провеждат велики конклави. Назначените там заслужени тринитизирани синове и достигнали рая възходящи създания се събират заедно с духовните личности на третия източник и център на срещи, посветени на проблемите и триумфите на възвисяването. Тези братски срещи винаги преминават под ръководството на висшите администратори.
199,417,100 веднъж на всяко райско хилядолетие седемте висши администратура снемат от себе си. Пълномощията и отиват до рая, тук, на своя конклав, те отправят всеобщо приветствие и пожелание за успехи към разумните същества на цялото творение. Това важно събитие става в присъствието на Маджестон, главата на всички групи отразяващи духове. Така, благодарение на уникалното действие на всеобщото отразяване, те са способни да поддържат едновременна връзка с всички свои партньори в голямата вселена. Двайв Маджестон, ръководителят на системата за отразяване. 199,517,21 отразяващите духове водят своето божествено начало от Троицата. Съществуват 50 такива уникални и в известен смисъл тайнствени същества. Тези необикновени личности били създавани на групи от по 7 същества, при което всеки съзидателен акт се състоял в съединяване на райската троица с един от 7-те главни духа. 199,617,22 извършващо се във времето, това епохално събитие представлява първият опит на висшите съзидателни личности, представени от главните духове, да действат като съвкупни създатели заедно с райската троица. Този съюз на съзидателното могъщество на висшите създатели със съзидателните възможности на троицата са неподправеният източник на реалността на висшето същество. Затова, когато завърши цикълът за създаване на отразяващи същества, когато всеки от седемте главни духа е постигнал съвършена творческа хармония с райската троица и когато са се появили 49-те отразяващи духа, в Бога Абсолют възникнало ново и обширно ответно действие, което снабдило върховното същество с неизвестни преди личностни прерогативи и завършило с персонализирането на Маджестон, ръководителя на системата за отразяване и райския център, на цялата дейност на 49-те отразяващи духа и техните партньори. В цялата вселена на вселените. 200,117,23 Маджестон е истинска личност, личностното и безупречно средоточие на явлението. Отразяване във всичките 7 свръхселени на времето и пространството. Неговата постоянна райска резиденция се намира близо до всеобщия център, на мястото за срещи на 7-те главни духа. Той се занимава изключително с поддържането и координацията на службата за отразяване в обширното творение, той не участва по друг начин в управлението на вселенските дела. 200,217,24 Маджестон не влиза в нашия каталог с райски личности, тъй като това е единствената съществуваща божествена личност, създадена от върховното същество в функционално взаимодействие с Бога Абсолют. Той е личност, която, обаче, се занимава изключително и очевидно автоматически с даден аспект на дейности във Вселената, по-настоящем той не се проявява в някакво личностно качество по отношение на останалите, на отразяващи, категории вселенски личности. 200,317,25 създаването на Маджестон ознаменувало себе си като първия висш съзидателен акт на върховното същество. Този стремеж към действие се определял от неговата воля, но грандиозната реакция на Бога Абсолют била неизвестна предварително. Нито веднъж от момента на възникване във вечността на Хаво на Вселената не е ставала свидетел на толкова потресаващо претворяване на могъщество и координация на функционалната активност на дух, достигащ толкова гигантски и обширни пропорции. Отговорът на Божеството спрямо съзидателната воля на висшето същество. Неговите партньори в значителна степен е излязъл извън пределите на техните предварителни намерения и напълно надхвърлил техните умозрителни прогнози. 200,417,26 ние с трепет мислим за възможността за това, че бъдещите епохи, когато върховният и крайният вероятно ще достигнат нови нива на божественост и ще се издигнат на нови нива на личностни функции, ще станат свидетели на даряване с божественост на нови, неочаквани и невъобразими същества, които ще притежават още неизвестни за сега свойства на подобрена координация във Вселената. Изглежда, няма да има предел на възможните реакции на Бога Абсолют спрямо подобни обединения на свойствата на емпиричното божество и екзистенциалната райска троица. 3. Отразяващите духове. 200,517,3149 отразяващи духа имат троичен произход, но всеки от седемте. Съзидателни акта, съпътстващи тяхното появяване, довел до създаването на тип същество, по природата си напомнящо свойствата на този главен дух, който бил един от неговите родители. Затова те разнообразно отразяват природата и характера на седемте комбинации, възможни при обединението на характеристиките на божествеността на всеобщия баща, вечния син и безкрайния дух. По тази причина седемте отразяващи духа трябва да присъстват в столичния свят на всяка свръхселена. За постигане на съвършено отразяване на всички аспекти на всяко възможно проявление на райските божества във всяка част на седемте свръхселени е необходим по един от всеки от седемте типа отразяващи духа. Съответно по един представител от всеки тип бил назначен за служене във всяка свръхселена. Групи, състоящи се от 7 несходни отразяващи духа, разполагат с резиденции в столиците на свръхселените в отразяващия фокус на всеки свят, който
не съвпада с точката на духовна полярност. 200.617.3.2 отразяващите духове имат имена, които, обаче, не се разкриват на световете на пространството. Техните имена са свързани с природата и характера на тези същества и са част от една от седемте всеобщи тайнствени загадъчни сфери на рая. 201.117.3.3 свойството отразяване, явлението, присъщо на нивата на разум на съвместния извършител, върховното същество и главните духове, може да се предава на всички същества, въвлечени във функционирането на тази обширна информационна система във Вселената. И тук е скрита велика загадка, нито главните духове, нито райските божества заедно или по-отделно, не разкриват тези възможности, заключени в еднородната и всеобща отразяваща способност на 49-те личностни свързващи на Маджестон, и все пак именно те са създатели на всички тези дарени с изумителен дър същества. Божествената наследственост разкрива в създанията някои свойства, които не се проявяват в Създателя. 201.217.3.4 с изключение на Маджестон и отразяващите духове, персоналът на службата по отразяване е представен от създанията на Безкрайния дух, а също и от неговите непосредствени партньори и подчинени. Отразяващите духове на всяка свръхвселена са създателите на техните образи, подпомагащи отразяването техните лични гласове в съдилищата на извечно древните. 201.317.3.5 отразяващите духове са не само средство за предаване, но притежават и способността да запазват информация. Техните потомци, секунафимите, също са запазващи или регистриращи личности. Всичко, което има истинска духовна ценност, се регистрира в два екземпляра, при което едно от копията остава като собственост на една от многобройните категории секунафически личности, принадлежащи към огромния щат на отразяващите духове. 201.417.3.6 формалните сведения за вселените се предават с помощта на и посредством. Регистриращи ангели, но истинската духовна информация се натрупва от отразяващата система и се съхранява в разума на съответните и достойни личности от семействата на Безкрайния дух. В сравнение с формалната и мъртва информация за Вселената това е жива информация, тя в съвършенство се съхранява в живия разум на регистриращите личности на Безкрайния дух. 201.517.3.7 отразяващата система е също така и механизъм за събиране на новините и разпространяването на постановленията в цялото творение. Действието и кратко е непрекъснато, в противоположност на периодичността на различните транслационни служби. 201.617.3.8 всички важни събития в столичния свят на локалната вселена задължително се предават в столицата на съответната свръхвселена. И обратно, всичко, което може да има значение за локалните вселени, се отразява в техните столични светове от столицата на свръхвселената. На някого може да му се стори, че службата за отразяване от вселените на времето до свръхвселените действа автоматически, сама по себе си, но това не е така. Цялата отразяваща система се характеризира с разумност и персоналност, нейната точност се обяснява със съвършенството на взаимодействащите личности и за това едва ли може да бъде приписана на неличностните присъствени действия на абсолютите. 201.717.3.9 макар настройчиците на съзнанието да не участват в функционирането на всеобщата отразяваща система, ние имаме всички основания да предполагаме, че частиците на Отеца напълно осъзнават тези процеси и са способни да се запознават с тяхното съдържание. 201.817.3.10 в течение на настоящата вселенска епоха пространственият обхват на извънрайската служба за отразяване е ограничен очевидно до периферията на седемте свръхселени. В останалото функцията на тази служба явно не зависи от времето и пространството. По всяка вероятност тя не е свързана с някакъв известен субабсолютен кръг на Вселената. 201.917.3.1.1 в столичния свят на всяка свръхвселена отразяващата система функционира като отделна единица, но в някои особени случаи, под ръководството на Маджестон, всичките седем са способни да действат и действат в унисон. Както например във връзка с тържествения преход на цялата локална вселена в епохата на светлината и живота, а също и във връзка с приветствията на седемте висши администратура, които те произнасят веднъж на хилядолетие. 4. Спомагателни образи на отразяващите духове. 202.117.4.149 спомагателни образа на отразяващите духове били създадени от. Отразяващите духове и в столицата на всяка свръхселена се намират само по 7 спомагателни образа. Първият съзидателен акт на 7-те отразяващи духа на Уверса се заключавал в създаването на 7 спомагателни образа, при което всеки отразяващ дух създал свой спомагателен образ. По отношение на някои атрибути и характеристики спомагателните образи са точни повторения на своите отразяващи духовни майки, практически това са копия с изключение на свойството отразяване. Те представляват истински образи и действат като постоянен канал за връзка между отразяващите духове и управляващите свръхвселената.
Спомагателните образи не са само помощници, те са образ и съответстват на своето название. 202.2.1.7.4.2 самите отразяващи духове са истински личности, но те се отнасят към категория, недостъпна за разбиране от смъртните. Даже в столичната сфера на свръхселената им е необходима помощта на спомагателните образи при всяко лично общуване с извечно древните и техните партньори. За връзка с извечно древните понякога е достатъчен един спомагателен образ, а в други случаи за изчерпателно и надлежно представяне на повереното им съобщение е необходимо участието на 2, 3, 4 или даже всичките 7 образа. Съответно на това посланията на спомагателните образи се приемат, в зависимост от ситуацията, от един, двама или и от тримата извечно древни, което се определя от съдържанието на съобщенията. 202.3.1.7.4.3 спомагателните образи извечно служат редом с породилите ги духове и в тяхно. Разпореждане се намира невероятен брой помощници секунафини. Спомагателните образи нямат непосредствено отношение към световете за подготовка на възходящите смъртни. Те са тясно свързани с системата за събиране на информация в рамките на всеобщата програма за еволюцията на смъртните, но в течение на вашето пребиваване на Увърса вие няма да установите с тях пряк контакт предвид това, че тези привидно личностни същества са лишени от воля, те не притежават свобода на избора. Всеки от тях е истински образ, изцяло отразяващ личността и разума на един от породилите ги духове. Като клас възходящите смъртни не влизат в близък контакт с системата за отразяване. Едно от отразяващите същества винаги ще бъде посредник между вас и самата служба по отразяването. 5.7. Духа на кръговете. 202.4.1.7.5.1.7. Духа за кръговете на Хавуна са съвместното неличностно представителство на Безкрайния дух и 7-те главни духа на 7-те кръга на Централната Вселена. Те служат на главните духове, чието общо потомство са. Главните духове осигуряват самобитността и разнообразието на индивидуалните черти в ръководството на 7-те свръхселени. С помощта на еднообразните духове на кръговете на Хавуната получават възможност да осигурят единно, хармонично и съгласувано духовно ръководство на Централната Вселена. 202.5.1.7.5.2 проникването на всеки от 7-те духа на кръгове е ограничено съответно до само един кръг на Хавуна. Те нямат пряко отношение към режимите на извечновечните управителите на отделните светове на Хавуна. Но те са свързани с 7-те висши администратори и съгласувани с присъствието в Централната Вселена на висшето същество. Тяхната дейност е изцяло ограничена на територията на Хавуна. 203.1.1.7.5.3 тези духове на кръговете установяват връзка с пребиваващите в Хавуна същества чрез своето лично потомство, третичните свръхнафини. Макар духовете на кръговете да съществуват със 7-те главни духа, създаването на третични свръхнафини придобило по голямо значение само във времената на Гранд Фанда, когато на външния кръг на Хавуна пристигнали първите странстващи на времето. 203.2.1.7.5.4 според вашето придвижване от един кръг на Хавуна към друг вие ще узнавате много нови неща за духовете на кръговете, но самите вие няма да можете да общувате с тях, даже когато лично се наслаждавате на тяхното духовно влияние и осъзнавате тяхното неличностно присъствие. 203.3.1.7.5.5 духовете на кръговете се съотнасят към изконните обитатели на Хавуна така, както на стройчиците на съзнанието, към смъртните създания, населяващи световете на еволюиращите вселени. Както и настройчиците, духовете на кръговете нямат личности и общуват със съвършените по разум същества на Хавуна, например така, както неличностният дух на всеобщия баща прониква в крайния разум на смъртния човек. Но духовете на кръговете никога не стават постоянна част от личностите на Хавуна. 6. Съзидателни духове на локалните вселени. 203.4.1.7.6.1 много от това, което се отнася към природата и дейността на съзидателните духове на локалните вселени, строго погледнато се отнася към разказа за тяхното сътрудничество с синовете създатели в организацията и управленията на локалните творения, но в опита на тези чудесни същества, натрупан до появата на локалните вселени, съществува цял ред особености, които можем да изложим в рамките на даденото обсъждане за 7-те групи висши духове. 203.5.1.7.6.2 ние сме запознати с 6 етапа от дейността на майчинския дух на локалната вселена и често разсъждаваме относно възможността за 7 етап на нейното функциониране. Към тези различни етапи на съществуване се отнасят следните стадии. 203.6.1.7.6.3 1. Първоначална диференциация в рая. Едновременно с въплъщението на поредния син създател, който се появява в резултат от обединеното действие на всеобщия баща и вечния син в личността на Безкрайния, духът става това, което е известно като висша реакция на допълване. Ние не разбираме природата на тази реакция, но предполагаме, че тя означава вътрешна модификация на тези въплътени в личности възможности, които са заключени в съзидателния потенциал на съвместния извършител.
Раждането на един от равностойните синове създатели се ознаменува с раждането в безкрайния дух на потенциална съпруга за райския син в неговата бъдеща локална вселена. Ние нищо не знаем за доличностната индивидуалност на това ново същество, но знаем, че такъв факт се споменава в документите на рая, отнасящи се към жизнения път на подобен син създател. 203,17,17642. Предварителна подготовка на създателя за дейността. В течение на дългия период от предварителната подготовка на сина Михаил за организацията и ръководството на вселените, неговата бъдеща съпруга претърпява по-нататъчни преобразувания на своята същност и придобива групово съзнание за съдба. Ние не знаем това, но предполагаме, че такова притежаващо групово съзнание същество започва да осъзнава пространството и пристъпва към предварителната подготовка, необходима за придобиване на духовни навици в бъдещото сътрудничество с допълващия е Михаил по създаването и управлението на Вселената. 204,117653. Стадий на физическо творение. Когато вечният син предава на Михаил пълномощията на Създател, главният дух, управляващ тази свръхвселена, за която е предопределен този нов син Създател в присъствието на безкрайния дух, сътворява молитва за даряване на индивидуалност и съществото на бъдещия Съзидателен дух за пръв път възниква отделно от безкрайния дух. След като това същество се насочи към ходатайстващия главен дух, то веднага излиза от областта на нашето въприятие, превръщайки се очевидно в част от този главен дух. Получавайки индивидуалност, Съзидателният дух остава с главния дух чак до този момент, когато синът Създател се отправя на своето пътешествие в пространството. След това главният дух поверява на сина Създател опеката на новия дух, неговата съпруга, едновременно давайки на дух съпруга поръчение за вечна вярност и преданост. И след това се провежда един от най-трогателните епизоди, които някога се случват в рая. Всеобщият баща провъзгласява вечният съюз на сина Създател и Съзидателния дух и потвърждава, че главният дух, съответстващ на свръхвселената, ги е дарил с някои общи административни пълномощия. 204,217,66 съединените с бащата син Създател и Съзидателен дух пристъпват към своето смело начинание създаването на Вселена. В този съюз те продължават да действат в течение на дългия и напрегнат период на материална организация на тяхната Вселена. 204,317,674 ерата на сътворяване на живот. След изявлението на сина Създател за намерението му да създаде живот в рая се провеждат церемонии по персонализация, в които участват седемте главни духа и през които преминава личността на главния дух, възглавяващ свръхвселената. Във вселената този принос на райското божество към индивидуалността на духа съпруга на съответния син Създател се проявява в феномена първичен пробив в безкрайния дух. Едновременно с това ставащо в рая явление духът съпруга, който до този момент е оставал неличностен, по същество става истинска личност. От този миг и навеки тази същата духовна майка на локалната вселена ще се след посвещенческите епохи. Извършва се още едно велико събитие в безкрайния живот на Съзидателния дух, завръщането на сина Създател в столичния свят на Вселената след завършването на неговото седмо посвещение и придобиването от него на пълновластие в неговата Вселена. В чест на това събитие победоносният син Създател, в присъствието на управляващите Вселената, издига Вселенския майчински дух до положението на съвместен пълновластен управител и признава равенството на духа съпруга. 204,517696. Епохите на светлината и живота. След настъпването на ерата на светлината и живота съвместният пълновластен управител на Вселената навлиза в шестия стадий от жизнения път на Съзидателния дух. Но ние нямаме право да описваме характера на този велик опит. Подобни неща се отнасят към бъдещия стадий от еволюцията на Небадон. 204,617607. Неразкритият път. Ние знаем за тези шест стадия от дейността на майчинския дух на локалната вселена и не можем да не си зададем въпроса, съществува ли седми. Достигайки това, което се представя като тяхна окончателна цел на възвисяване, завършилите, както става известно от документите, тръгват по пътя на шестетапните духове. Ние предполагаме, че завършилите ги очаква още един неразкрит път, който им предстои да преминат във вселените.
Естествено, ние предполагаме, че и вселенските майчински духове ги очаква някакъв неразкрит път, който ще стане техният седми стадий в придобиването на личен опит от вселенска служба и предано сътрудничество със създателите Михаил. 7. Спомагателните духове на разума. 205.1.1.7.7.1. Тези спомагателни духове представляват седмократното посвещаване на разума на майчинския дух на локалната вселена на живи създания, сътворени от сина създател съвместно с подобен съзидателен дух. Такова посвещение става възможно при възвисяване на духа до статут, даващ прерогативи на личността. Ще бъде уместно да включим изложение на природата и дейността на седемте спомагателни духа на разума в повествуванието за вашата локална вселена Небадон. 8. Функции на върховните духове. 205.2.1.7.8.1.7. Групи върховни духове съставляват ядрото на функционалното семейство на третия източник и център, изразявайки го и като безкрайния дух, и като съвместния извършител. Областта на действие на върховните духове се простира от присъствието на троицата в рая до функционирането на разума от еволюционно смъртен тип на планетите на пространството. Така те обединяват нисходящите административни нива и координират многобройните функции на персонала на тези нива. Дейността на върховните духове има повсеместен характер и се провежда в централната вселена, свръхвселените и локалните вселени, независимо дали това е група отразяващи духове, свързана с извечно древните, съзидателният дух, действащ в хармония с един от синовете Михаил, или седемте главни духа, обкръжаващи райската троица. Те сътрудничат както с троичните личности от категорията извечни, така и с райските личности от категорията синове. 205.3.1.7.8.2. Заедно със своя безкраен майчински дух, групите висши духове са непосредствените създатели на необятното семейство на третия източник и център. Това обединение е източник на всички категории попечителски духове. Първичните сръхнафими произхождат от безкрайния дух, вторичните същества от тази категория се създават от главните духове, третичните свръхнафими от семейството духове на кръговете. В своята съвкупност отразяващите духове са творци на изумителната категория на ангелското воинство, могъщите секунафими, изпълняващи служба в свръхселените. Един съзидателен дух поражда ангелските категории на локалното творение, такива серафически служители са самобитни във всяка локална вселена, макар те да се създават в съответствие с еталоните на централната вселена. Всички тези създатели на попечителски духове получават само косвена помощ от централната обител на безкрайния дух, изначалната и вечна майка на всички ангелски попечители. 205.4.1.7.8.3.7. Те групи върховни духове са координаторите на обитаемото творение. Очевидно обединението на техните ръководители, седемте главни духа, координира обширната дейност на Бог седмократния. 205.5.1.7.8.4.1. В съвкупност главните духове се приближават към нивото на божественост на троицата на райските божества. 205.6.1.7.8.5.2. По-отделно те изчерпват възможността за първични взаимообединения на триединното божество. 206.1.1.7.8.6.3. Като разнообразните представители на съвместния извършител, те са пазители на тези пълномощия на върховното същество в сферата на духа, разума и могъществото, които той все още не използва лично. 206.2.1.7.8.7.4. С помощта на отразяващите духове те координират възглавяваните от извечно древните правителства на свръхвселените с Маджестон, райския център на всеобщата система за отразяване. 206.3.1.7.8.8.5. Вземайки участие в индивидуализацията на божествените попечителки на локалните вселени, главните духове внасят принос в формирането на последното ниво на Бог седмократния съюза на синовете създатели и съзидателните духове на локалните вселени. 206.4.1.7.8.9. Функционалното единство, присъщо на съвместния извършител, се разкрива в седемте главни духа, неговите изначални личности във формиращите се вселени. Но ние не се съмняваме, че в съвършените свръхвселени на бъдещето това единство ще бъде неотделимо от емпиричното пълновластие на Върховния. 206.5.1.7.8.1.0. Представено от Божествен съветник на Увърса. Книгата Орантия. Документ 18. Висшите троични личности. 207.1.1.8.0.1. Всички висши троични личности са създадени за изпълнение на особена служба. Те се създават от Божествената троица за изпълнението на някои специфични функции, демонстрирайки съвършенство на метода и пределна преданост. Съществуват 7 категории висши троични личности. 207.2.1.8.0.2.1. Тринитизирани тайнства на върховността. 207.3.1.8.0.3.2. Извечно вечни. 207.4.1.8.0.4.3. Извечно древни.
207,518054. Извечно съвършени. 207,618065. Съвременници на вечността. 207,718076. Извечно единни. 207,818087. Извечно верни. 207,9189 съществува определен и краен брой от тези личности, въплатили в себе си съвършенството на управлението. Създаването на тези същества се отнася към миналото, нови персонализации вече не се извършват. 207,10,18,0,1,0 в цялата голяма вселена висшите троични личности са изразители на административната политика на Райската троица, те представляват правосъдието и съсъдебното решение на Райската троица. Те образуват взаимосвързаната линия на административното съвършенство, простираща се от райските сфери на Отеца до столичните светове на локалните вселени и столиците, съставляващи тези вселенски съзвездия. 207,11,18,0,1,1 всички същества с троичен произход са създадени със съвършенството на рая във всичките си божествени атрибути. С течение на времето тяхната подготовка, необходима за изпълнението на космическа служба, се е разширявала само в сферата на опита. Опасност от простъпка или риск от въстание е изключено да възникнат в средите на съществата с троичен произход. Тяхната същност е божествеността и те никога не са се отклонявали от божественото и от съвършения личностен път. 1. Тринитизираните тайнства на върховността. 207,12,18,1,1 на вътрешния кръг спътници на рая се намират 7 свята и всеки от тези възвишени светове се възглавява от корпус от 10 тринитизирани тайнства на върховността. Те не са създатели, но са висши първични администратори. Управлението на делата на 7-те братски сфери се намира изцяло във владение на този корпус от 70 висши ръководителя. Макар тези най-близки до рая свещени сфери да се възглавяват от потомството на троицата, тази група светове е известна на първо място като личния кръг на всеобщия баща. 208,11,8,1,2. Тринитизираните тайнства на върховността функционират в групи от по 10 равноправни и обединени управляващи на съответните сфери, но освен това те действат и индивидуално, отговаряйки за конкретни области на дейност. Всеки от тези особени светове е посветен на изпълнението на 7 основни функции, а всяка от специализираните области се възглавява от един от равноправните управители. Трима от останалите действат в качеството си на лични представители на триединното божество по отношение на 7-те други, при което един от тях представлява Отеца, друг Сина, а трети Духа. 208,2,1,8,1,3 макар тринитизираните тайнства на върховността да притежават общи признаци. Отделящи ги в отделен клас, те също така се делят на 7 ясно изразени групи. 10-те висши ръководители на сферата на божеството отразяват личния характер и природата на всеобщия баща. Това е така за всяка от 7-те сфери. Всяка група от 10 тайнства напомня това божество или обединение от божества, което е присъщо на тяхната сфера. 10-те управляващи сферата за извисяване отразяват обединената същност на Отеца, Сина и Духа. 208,3,1,8,1,4 Аз не мога да кажа почти нищо за дейността на тези висши личности от 7-те свещени свята на Отеца, тъй като те представляват неподправените тайнства на върховността. Не съществуват никакви произволни тайни, свързани с приближаването към всеобщия баща, вечния син или безкрайния дух. Божествата са открити за всички, които достигат божественото съвършенство, но е невъзможно да се постигне до край нито едно тайнство на върховността. Ние никога няма да можем да проникнем в световете, съдържащи личностните тайни връзки на божеството с тази. 7-членна група от създадени същества. 208,4,1,8,1,5 предвид това, че дейността на тези висши управляващи е свързана с близки и лични отношения на божеството с 7-те основни типа вселенски същества, когато те се заселват в 7-те особени свята или действат в голямата вселена, е необходимо такива лични отношения и необичайни връзки да остават най-свещена тайна. Райските създатели уважават тайната и неприкосновеността на личностите даже на своите ниши създания. И това е вярно както за индивидите, така и за много от различните категории личности. 208,5,1,8,1,6 Тези тайни светове остават вечно изпитание на вярност даже за същества с висок. Вселенски статут. На нас ни е дадено всестранно и лично да познаваме вечните богове, безпрепятствено да познаваме техния божествен и съвършен характер, но не ни е дадено до край да проникнем във всички лични взаимоотношения на управителите на рая с всички техни създания. 2. Извечно вечните. 208,6,1,8,2,1 Всеки от милиардите светове на Хавуна се управлява от висша троична личност. Тези
Управители са извести като извечновечните, те са точно милиард, по един за всяка от сферите на Хавуна. Те водят началото си от резката троица, но, както и в случая с тайнствата на върховността, не съществуват никакви сведения за техния происход. Две от тези групи мъдри бащи винаги са управлявали своите съвършени светове в системата Райхавуна, те изпълняват своите задължения, без да се сменят, и не получават нови назначения. 208,7182 извечновечните са видими за всички волеви създания, живеещи в техните светове. Те възглавяват редовните планетарни конклави. Те периодически и поред посещават столичните сфери на седемте свръхселени. Това са близките родственици на извечнодревните, които са им равни по божественост и ръководят съдбите на седемте свръхселени. Когато извечновечният напуска своята сфера, неговия свят се управлява от един от троичните синове учители. 209,1182 с изключение на учредените категории на живот, такива като коренните жители на Хавуна и другите живи създания в Централната Вселена, всеки извечновечен е развил съответна сфера, опирайки се само на свои лични идеи и идеали. Те се посещават един друг, но нищо не заимстват и в нищо не подражават, те са винаги и изцяло самобитни. 209,2184 архитектурата, красотата на природата, емурантийните структури и духовните създания са особени и уникални за всяка сфера. Всеки свят е място на неувяхваща красота, съвършено неприличащ на който и да е друг свят в Централната Вселена. По своя път към центъра през Хавуна към рая, всички вие ще прекарате различно по продължителност време на всяка от тези неповторими и възхитителни сфери. Във вашия свят е прието да се казва, че пътят към рая води нагоре, но по-правилно е да се смята, че божествената цел към възход води към центъра. 3. Извечно древните. 209,3183, когато смъртните на времето напускат упражаващите столицата на локалната вселена. Подготвителни светове и пристигнат в образователните сфери на своята свръхселена, тяхното духовно развитие вече им позволява да осъзнават и общуват с висши духовни ръководители и управляващи на тези по-високи сфери, включително с извечно древните. 209,4183 по принцип всички извечно древни са идентични, те разкриват обединения характери. Единната същност на троицата. Извечно древните притежават индивидуалност и самобитна личност, но те не се отличават един от друг така, както се отличават седемте главни духа. Те осигуряват еднообразно ръководство на седемте различни свръхселени, всяка от които е индивидуално, особено и уникално творение. Седемте главни духа се различават по своята природа и атрибути, но всички извечно древни лични управители на свръхселени са еднородно и свръхсъвършено потомство на Райската троица. 209,5183 от своите висоти седемте главни духа определят характера на своите свръхселени, но извечно древните се разпореждат с управлението на тези свръхселени. Те съвместяват административната еднородност с творческото разнообразие и осигуряват хармонично цяло независимо от различията, свързани с създаването на 7 сегментни групировки на голямата вселена. 209,6183,4 всички извечно древни са били тринитизирани по едно и също време. С тях започват. Данните за личностите във вселената на вселените, откъдето идва и тяхното название извечно древни. Когато достигнете рая и изучавате писмените свидетелства за началото на нещата, ще откриете, че първият запис в раздела за личностите е описание на тринитизацията на тези 21 извечно древни. 209,7183,5 тези висши личности винаги управляват в групи по трима. Съществуват много видове дейности, които се изпълняват от тях индивидуално. Има и такива функции, които могат да се изпълняват по двойки, но във висшите сфери на своето ръководство те са длъжни да действат съвместно и тримата. Те никога не напускат поверените им светове, но това не е и необходимо, тъй като тези светове са свръхселенски центрове на обширна система за отразяване. 209,8183,6 личните обители на всяко трио извечно древни са разположени в тази област на столичната сфера, която е нейн духовен полюс. Такава сфера е разделена на 70 административни сектора с 70 регионални столици, в които от време на време живеят извечно древните. 210,1183,7 по своите възможности, сфера на пълномощия и мащаби на юрисдикция извечно древните притежават най-голяма власт и могъщество, сред които и да са непосредствени управители на пространствено-времевите творения. В цялата необятна вселена на вселените само те са снабдени с висши пълномощия за издаване на окончателна и неподлежаща на обжалване присъда за ликвидиране на волеви създания. И при вземането на окончателни решения от висшия трибунал на свръхвселената трябва да участват и тримата извечно древни. 210,21838, ако не смятаме божествата и техните райски партньори, извечно древните са най.
съвършените, разностранните и божествено надарените ръководители в цялото пространствено времевотворение. Очевидно е, че те са висшите ръководители на свръхселените, но това право е получено от тях не по силата на придобития от тях опит и за това някога ще им се наложи да отстъпят своето място на върховното същество, емпиричния пълновластен ръководител, чието наместниците несъмнено ще станат. 210.3.1.8.3.9 върховното същество постига владичество в седемте свръхселени посредством своето емпирично служене така, както синът създател получава правото да властва в локалната вселена благодарение на натрупания опит. Но в сегашната епоха епоха на незавършена еволюция на върховния, извечно древните осигуряват съгласувано и съвършено административно свръхуправление на формиращите се вселени на времето и пространството. Самобитната мъдрост и индивидуалната инициатива са присъщи на всички постановления и решения, взети от извечно древните. 4. Извечно съвършените. 210.4.1.8.4.1 съществуват точно 210 извечно съвършени, възглавяващи правителствата на 10-те големи сектора на всяка свръхселена. Тринитизирани специално в помощ на ръководителите на свръхселената, те управляват като непосредствени и лични наместници на извечно древните. 210.5.1.8.4.2.3 извечно съвършени се назначават в столицата на всеки голям сектор, но за разлика от извечно древните постоянното присъствие и на тримата не е задължително. От време на време един от членовете на триото може да се отдели за лична консултация с извечно древните относно благополучието на своя свят. 210.6.1.8.4.3 тези три единни управители на големите сектори с особено съвършенство владеят детайлите на управление, откъдето идва и тяхното название извечно съвършените. Наричайки с имена тези същества от духовния свят, ние се сблъскваме с проблема за техния превод на вашия език и често пъти ни е невероятно трудно да предложим удовлетворителен вариант. Не ни ще да ви даваме произволни названия, които биха били безсмислени за вас, затова често се затрудняваме в подбора на подходящо име, понятно за вас и в същото време някак представящо оригинала. 210.7.1.8.4.4 извечно съвършените имат в свое разпореждане умерено голям корпус, състоящ се от божествените съветници, възпитателите в мъдростта и всеобщите цензори. Те също така се ползват от услугите и на по-голям корпус от могъщи посланици, притежаващи високи пълномощия и нямащи име и номер. Но значителна част от ежедневната работа на големия сектор се изпълнява от небесни пазители и помощници на върховните синове. Две от тези групи се образуват от броя тринитизирани потомци на личности от системата Райхавуна или от завършили прославени смъртни. Някои същества, отнасящи се към тези две категории тринитизирани създания, повторно се тринитизират от райските божества, вследствие на което биват насочвани за участие в работата на правителствата на свръхселената. 211.1.1.8.4.5 повечето небесни пазители и помощници на висшите синове служат в големите и малки сектори, но тринитизираните опекуни, обгърнати от троицата серафими и промеждутъчни създания, това са сътрудници на правителствата на всичките три нива, действащи в съдилищата на извечно древните, извечно съвършените и съвременниците на вечността. Тринитизираните посланици, обгърнати от троицата възходящи смъртни, сливащи се с сина или духа, може да се срещнат навсякъде в свръхселената, но голяма част от тях служат в малките сектори. 211.2.1.8.4.6 допълното разкриване на системата за управление на седемте свръхселени. Практически всички ръководители на различни структурни единици на тези правителства, с изключение на извечно древните, в течение на различен срок са се обучавали в разнообразни светове на съвършената вселена Хавуна под ръководството на извечно вечните. Тринитизираните в последствие същества също са преминали период на подготовка под ръководството на извечно вечните, преди да бъдат изпратени на служба към извечно древните, извечно съвършените и съвременниците на вечността. Всичките са закалени, верни и опитни управляващи. 211.3.1.8.4.7 достигайки столичния свят с Пландон след пребиваване в световете на вашия малък сектор, вие веднага ще видите извечно съвършените, защото тези възвишени ръководители са тясно свързани с 70-те свята на големите сектори, където възходящите създания на времето преминават подготовка на по-високо ниво. Извечно съвършените лично приемат груповите клетви на възходящите випускници от училищата на големия сектор. 211.4.1.8.4.8 дейността на странстващите на времето в световете, обкръжаващи столицата на големия сектор, има в основата си интелектуален характер. В противоположност на по-физическата и материална подготовка в 7-те образователни сфери на малкия сектор и духовната подготовка в 490-та университетски свята в столицата на свръхселената. 211.5.1.8.4.9 макар вас да ви записват само в регистъра на Спландон големия сектор, включващ вашата локална вселена.
предстои ви да преминете всеки от 10-те големи сектора на нашата свръхселена. По своя път към Увърса ще видите всичките 30 извечно съвършени на Урвонтон. 5. Съвременниците на вечността. 211,6185.1 Съвременниците на вечността са най-младите от върховните ръководители на свръхселените, обединени в групи по трима, те възглавяват малките сектори. По своята природа те са равни на извечно съвършените, но по отношение на административните пълномощия те са подчинени същества. Съществуват точно 21 000 от тези възхитителни и божествено квалифицирани троични личности. Те са били създадени едновременно и всички заедно са преминали подготовка в Хавуна под ръководството на извечно вечните. 211,7185.2 Съвременниците на вечността разполагат с корпуси от партньори и помощници, сходни с този, който се намира под разпореждането на извечно съвършените. Освен това те се ползват от услугите на огромно количество всевъзможни спомагателни категории небесни същества. В ръководството на малките сектори те широко използват живеещите там възходящи смъртни, персонала на разнообразните доброволчески колонии, а също така и различни групи, произхождащи от безкрайния дух. 211,8185.3 Правителствата на малките сектори в значителна степен, макар и не изключително, се занимават с фундаменталните физически проблеми на свръхселените. Сферите на малкия сектор са столици на главните физически регулатори. В тези светове възходящите смъртни правят изследвания и експерименти, отнасящи се към изучаването на дейностите на третата категория на висшите енергийни центрове и всичките 7 категории главни физически регулатори. 212,1185.4 Предвид това, че режимът на малкия сектор така широко се занимава с физически проблеми, рядко се случва така, че и тримата съвременници на вечността да се намират в столичната сфера. Голяма част от времето един от тях, съвещавайки се със съвършенствата на вечността, отсъства от съответния голям сектор или представлява извечно древните на райския конклав на върховните същества с троичен произход. Съвременниците на вечността представляват извечно древните на висшите съвети на рая, редовайки се с извечно съвършените. В това време един от тях може да отсъства, инспектирайки столичните светове, отнасящи се към локалните вселени под негова юрисдикция. Но като минимум един от тези управители винаги остава на мястото за изпълнение на своите задължения в столичния свят на малкия сектор. 212,2185 Някога всички вие ще се запознаете с тримата съвременници на вечността, опекунстващи вашия малък сектор НСА, тъй като ви предстои отблизо да се запознаете с тях на път към центъра, към подготвителните светове на големите сектори. Извисявайки се към Увърса, вие ще преминете през групата на подготвителните сфери на само един малък сектор. 6. Извечно единните. 212,3186.1 Троичните личности от категориите извечно не изпълняват административни функции под нивото на правителствата на свръхвселената. Във формиращите се локални вселените действат само като консултанти и съветници. Извечно единните представляват група свързани личности, упълномощени от райската троица за служене на имащите двойствен происход управители на локалните вселени. Във всяка организирана и обитаема локална вселена се намира един от тези райски съветници, действащ в локалното творение като представител на троицата и в някои отношения, на всеобщия баща. 212,4186.2 Съществуват 700 000 извечно единни, макар че не всичките са получили назначения. Резервният корпус извечно единни действа в рая като върховен съгласуващ съвет на вселените. 212,5186.2 Три тези троични наблюдатели по особен начин обединяват административната дейност на всички отделения на Вселенското правителство от нивото на локалните вселени и правителства на сектори до правителства на свръхвселени, с което се обяснява и тяхното име, извечно едини. Те се отчитат за своята дейност пред трима висшестоящи личности, на съвременниците на вечността в своя малък сектор те съобщават необходимите данни от физически и полуинтелектуален характер, на извечно съвършените в своя голям сектор те съобщават за интелектуални и полудуховни събития, на извечно древните в столицата на своята свръхселена те съобщават за това, което се отнася към областта на духовното и полурайското. 212,6186.4 Тъй като са същества с троичен произход, за установяването на взаимна връзка те могат да се възползват от всички кръгове на рая, което им позволява да се намират в постоянен контакт едно с друго и с всички необходими личности, чак до висшите съвети на рая. 212,7186.5 Извечно единният не е свързан тясно с правителството на локалната вселена, в която е назначен. Във връзка с изпълнението на задълженията на наблюдател той действа само по молба на местните власти. По своя статут той е член на всички основни съвети и всички най-важни конклави на локалното творение, но не взема участие при формалното обсъждане на административни въпроси.
213,118666, когато дадена локална вселена преминава в ерата на светлината и живота, нейните прославени същества са способни свободно да общуват с извечно единния, който разширява областта на своята дейност в такъв свят на еволюционно съвършенство. Но той, както и преди, остава на първо място посланик на троицата и съветник на рая. 213,218667 локалната вселена се подчинява на непосредственото управление на Божествения син, водещ своето начало от двоединното божество, но редом с него постоянно се намира един от неговите райски братя, личност с троичен происход. В тези случаи, когато синът създател на времето напуска столичния свят на своята локална вселена, заместващите го управители, вземайки важни решения, широко се опират на съвета на своя извечно единен. 7. Извечно верните. 213,318711 тези върховни личности с троичен происход са райски съветници на управителите на 100-те съзвездия на всяка локална вселена. Съществуват 70 милиона извечно верни, както и извечно единните, не всички от тях са ангажирани за служение. Техният резервен райски корпус се нарича съвещателна комисия по междувселенска етика и самоуправление. Извечно верните последователно изпълняват своята служба в съответствие с решенията на Висшия съвет на техните резервни корпуси. 213,418712 това, което извечно единните са за сина създател на локалната вселена, извечно верният е за сина от категорията на реда на Вурундадек, който управлява едно от съзвездията на съответното локално творение. Това са във висша степен верни същества, божествено преданина. Благополучието на своето съзвездие, откъдето идва и тяхното название, извечно верни. Те действат само като съветници и участват в административна дейност изключително по покана на властите на съзвездието. Те нямат пряко отношение и към обучението на възходящите странстващи, които пребивават в ображаващата столица на съзвездието, която се намира на подготвителните архитектурни сфери. Всяка подобна дейност е под наблюдението на синовете Вурундадек. 213,518713 всички извечно верни, действащи в едно от съзвездията на локалната вселена, се отнасят към юрисдикцията на извечно единния и се отчитат непосредствено пред него. Те не разполагат с мащабна система за връзка, тъй като обикновено сами по себе си са ограничени от гледна точка на взаимовръзките в пределите на локалната вселена. Всеки извечно верен, изпълняващ своята служба в Небадон, е способен да се свързва и се свързва с всички други същества от своята категория, които служат в тази локална вселена. 213,618874 както и пребиваващият в столицата на вселената извечно единен, в столиците на съзвездията извечно верните разполагат с лични резиденции, отличаващи се от резиденциите на управляващите тези светове. Техните обители са действително скромни в сравнение с жилищата на Вурундадек, управителите на съзвездия. 213,718715 извечно верните представляват последното звено от дълга административно-консултантска верига, простираща се от всеобщия център в свещените сфери на всеобщия баща, към първичните сегменти на локалните вселени. Режимът на троичен происход завършва на ниво съзвездие, нито един райски съветник не пребивава постоянно в съставляващите съзвездие системи или обитаеми светове. Такива административни единици са изцяло във владение на коренните обитатели на локалните вселени. 213,81876 представено от Божествен съветник на Увърса. Книгата Орантия. Документ 19. Еднородните същества с троичен происход. 214,11901 тази група райски същества, наричани еднородните същества с троичен происход, обединява троичните синове учители, причислявани също към райските божии синове, три групи върховни управляващи свръхселените и свещените троични духове, които в известен смисъл са на личностна категория. Местните жители на Хавуна също могат по право да се включат в тази класификация на троичните личности заедно с многобройните групи обитаващи в рая същества. В настоящата глава ще бъдат представени следните същества с троичен происход. 214,219021 троични синове учители. 214,319032 възпитатели по мъдрост. 214,419043 божествени съветници. 214,519054 всеобщи цензури. 214,619065 свещени троични духове. 214,719076 местни жители на Хавуна. 214,819087 жители на рая.
214,91909, освен троичните синове учители и вероятно свещените троични духове в тези групи влиза точен брой същества, тяхното създаване е завършено и принадлежи на миналото. Едно, троичните синове учители. 214,10191 от всички разкрити пред вас висши категории небесни личности само троичните синове учители действат в двойно качество. Бидейки по своя происход троични същества, те са почти изключително посветени на службата на Божественото синовство. Те представляват същества, които като мост, прехвърлен през Вселенската пропаст, свързват личности с троичен и двойствен происход. 214,11191,2 докато броят на неизменните синове на троицата е постоянен, корпусът на троичните синове учители постоянно расте. Какъв ще бъде окончателният брой на синовете учители, аз не зная. Но мога да отбележа, че съгласно последния периодичен отчет, получен на Уверса, броят на тези синове на служба, нанесен в рейския регистър, беше 21001624821. 214,12191,3 тези същества са единствената разкрита ви група от Божиите синове, произхождащи от райската троица. Тяхната дейност обхваща централната и свръхвселените и огромния корпус на синовете, прикрепен към всяка локална вселена. Освен това, подобно на другите райски Божии синове, те служат на отделни планети. Тъй като структурата на голямата вселена все още не е разработена до край, множество синове учители се намират в рая като резерв. Те доброволно се отправят за изпълнение на екстрени и необичайни задачи на всички нива на голямата вселена, в отделните светове на пространството, в локалните и свръхселените и в световете на Хавуна. Те действат също така и в рая, но ще бъде по-полезно да отложим подробния разказ за тях до обсъждането на райските Божии синове. 215,1194 в тази връзка може да се отбележи, че синовете учители са висши координиращи личности с троичен происход. В така необятната вселена на вселените винаги съществува голяма опасност да се поддадеш на заблуждение поради ограниченост на гледната точка, да отстъпиш пред злото, което е вътрешно присъщо в сегментираната концепция за реалност и божественост. 215,2195 ще дадем пример. За човешкия разум би било свойствено да се опитва да постигне изложената в настоящите откровения космическа философия, придвижвайки се от простото и крайното към сложното и безкрайното, от човешките източници към божественото предназначение. Но такъв път не води към духовна мъдрост. Такъв метод е най-простият начин за придобиване на определена форма генетични познания, който в най-добрия случай е способен да разкрие произхода на човека, но съвсем или почти не разкрива неговото божествено предназначение. 215,3191,6 даже при изучаването на биологическата еволюция на човека на Урантия съществуват сериозни възражения против чисто историческия подход към неговия днешен статут и текущи проблеми. Истинската перспектива на всеки проблем, свързан с реалността човешка или божествена, земна или космическа, се открива само в резултат от изчерпателно и непредубедено изследване и съпоставяне на трите стадия на вселенска реалност, произход, история и предназначение. Правилното разбиране на тези три емпирични реалности създава основа за разумна оценка на текущия статут. 215,4191,7 Когато човешкият разум започва да следва философския метод за движение от низшето към висшето, независимо дали това е биология или теология, винаги го грози опасността да допусне четири логически грешки. 215,5191,81 Той може изобщо да не разбере в какво се заключава крайната и окончателна еволюционна цел на личното постижение или космическото предназначение. 215,6191,92 Той може да допусне най-грубата философска грешка, прекомерно упростявайки космическата еволюционна, емпирична, реалност, което води до изкривяване на фактите, извръщаване на истината и неправилна представа за предназначенията. 215,7191,103 Изследването на причинността е предмет на историята. Но знанието за това, как едно същество става, каквото е, не спомага непременно за разумното разбиране на текущия статут и истинския характер на такова същество. 215,8191114 Само историята е неспособна адекватно да разкрие бъдещото развитие и предназначение. Крайните източници са полезни, но само божествените причини разкриват окончателните следствия. Целите на вечността са неразличими в зората на времето. Настоящето може истински да се интерпретира само при съпоставяне на миналото с бъдещето. 215,9191112 Предвид тези и други причини ние се обръщаме към човека и неговите планетарни проблеми посредством пространствено-времево пътешествие от безкрайния, вечен и божествен райски източник и център на цялата личностна реалност и цялото космическо битие.
2. Възпитателите по мъдрост. 215.10.19. 2.1. Възпитателите по мъдрост са специализирано творение на Райската Троица, предназначено за персонификация на божествената мъдрост в свръхселените. Съществуват точно 7 милиарда от тези същества, по 1 милиард за всяка свръхселена. 215.11.19.2.2. Както и техните еднородни същества, божествените съветници и всеобщите цензори. Възпитателите по мъдрост са събрали в себе си мъдростта на Рая и Хавуна, а също така с изключение на сферата на божеството и на райските сфери на бащата. Придобивайки съответния опит, възпитателите по мъдрост са получили постоянни назначения в служба на извечно древните. Те не служат в Рая, нито в световете, образуващи кръговете на системата Рай-Хавуна, те са изцяло посветени на правителствата на свръхселените. 216.11.19.2.3. Всеки път, когато действа възпитател по мъдрост, се проявява божествената мъдрост. Тези могъщи и величествени личности са носители на знания и мъдрост, присъствието им е реално, а проявлението съвършено. Те не отразяват мъдростта на Райската Троица, те въплащават тази мъдрост. Те представляват източниците на мъдрост за всички учители, използващи вселенското знание. Те са източниците на благоразумие и изворите на проницателност за просветителските организации във всички вселени. 216.21924. Мъдростта има двоек произход, възниквайки от безупречната божествена проникновеност, присъща на съвършените същества и личния опит, придобит от еволюционни създания. Възпитателите по мъдрост са божествената мъдрост на райското съвършенство, присъща на проникновеността на божеството. Действайки съвместно, техните административни партньори на Увер са могъщите посланици, нямащите име и номер и снабдените с върховни пълномощия, са вселенската мъдрост на опита. Божественото същество може да притежава съвършенството на божественото знание. Еволюционният смъртен понякога е способен да постигне съвършенство на знанията, придобивано при извисяването, но нито едно от тези същества не изчерпва потенциала на цялата възможна мъдрост. Съответно всеки път, когато при ръководството на свръхселената е желателно постигането на максимална административна мъдрост, тези възпитатели, на чиято мъдрост е присъща божествена проникновеност, неизменно се обединяват с такива извисяващи се личности, които са се издигнали до върховната отговорност на свръхселенската власт, преминавайки през емпиричните перипетии на еволюционното развитие. 216.3.19.2.5. За придобиването на изчерпателна административна прозорливост, възпитателите по мъдрост винаги ще се нуждаят от това допълнение – емпиричната мъдрост. Но съществува твърдение, че някакво върховно и все още непостигнато ниво на мъдрост евентуално ще достигне райските завършили, след като ги преведат в седмия стадий на съществуване на духа. Ако това предположение е вярно, то такива станали съвършени същества с еволюционен възход ще бъдат несъмнено най-ефективните вселенски управляващи в цялото творение. Предполагам, че именно такова е върховното предназначение на завършилите. 216.4.19.2.6. Разностранността на възпитателите по мъдрост им позволява да участват практически във всички небесни служби, посветени на възходящите създания. Възпитателите по мъдрост и личностите от моята категория, божествените съветници и всеобщите цензори, представляват върховните категории същества, които могат и поемат ангажимента да разкрият истината на индивидуалните планети и системи на всеки етап от ранните им стадии на развитие до ерата на светлината и живота. От време на време всички ние установяваме връзка с службата за възвисяващи се смъртни, започвайки от нивото планета с изходен етап на живота и продължавайки до локалната вселена и свръхвселената, особено последната. 3. Божествените съветници. 216.5.19.3.1. Тези същества с троичен произход са съветът на божеството в световете на седемте. Свръхселени. Те не отразяват божествения съвет на троицата, те са този съвет. Тази служба обединява 21 милиард съветника по 3 милиарда за всяка свръхселена. 217.1.19.3.2. Божествените съветници са равноправните партньори на всеобщите цензурии. Възпитателите по мъдрост с всяка от тези личности се обединяват от 1 до 7 съветника. Всичките три категории вземат участие в правителствата на извечно древните, включително в големите и малки сектори, в дейността на локалните вселени, съзвездия, а също и в съветите на управителите на локалните системи. 217.2.19.3.3. Ние действаме като индивиди, както постъпвам аз при съставянето на настоящия документ, но всеки път, когато възниква необходимост, ние се обединяваме в трио. Когато действаме в ролята на изпълнители, в една група задължително влизат възпитател по мъдрост, всеобщ цензор и от 1 до 7 божествени съветника. 217.3.19.3.4.1. Възпитател по мъдрост
Седем божествени съветника и един всеобщ цензор образуват комисия по троична божественост, най-висшия подвижен консултативен орган във вселените на времето и пространството. Такава група от 9 члена е известна или като следствена комисия, или като комисия по разкриването на истината и когато тя изучава някакъв проблем и излезе със свое решение. Това е равносилно на отсъждане от извечно древните, тъй като за цялата история на свръхселените такава присъда нито веднъж не е била анулирана от извечно древните. 217,419,3,5 Когато действат тримата извечно древни, действа райската троица. Когато след съвместно обсъждане комисия от 9 личности вземе решение, в своята същност то съответства на волята на извечно древните. Именно така управителите от рая установяват личен контакт с индивидуалните светове, системи и вселени по въпросите на администрацията и управлението. 217,519,3,6 Божествените съветници въплащават съвършенството на Божествения съвет на райската троица. Ние представляваме, всъщност ние сме, съветът на съвършенството. Когато ни допълват емпиричните съвети на нашите партньори, преобразените и обгърнати от троицата същества, подлежащи на еволюционно извисяване, нашите съвместни заключения са не само съвършени, но и окончателни. След допълнения, разглеждания, утвърждения и провъзгласявания от всеобщ цензор, много вероятно е нашият обединен съвет да приближава прага на всеобща тоталност. Такива присъди представляват максималното възможно приближаване до абсолютното отношение към божеството в пространствено-времевите предели на конкретната ситуация и конкретния проблем. 217,619,377 Божествени съветника в съюз с три тринитизирани еволюционни същества, могъщ посланик, снабден с върховни пълномощия и нямащ име и номер. Представляват максимално възможното в свръхселената приближаване към съюза на човешкия възглед и божествените отношения на околорайските нива на духовните значения и реалностните ценности. Такава степен на приближаване до обединените космически отношения на създанията и създателя бива превъзхождана само от посвещенческите райски синове, които във всички аспекти на личностния опит обединяват в себе си Бога и човека. 4. Всеобщите цензори. 217,719,4,1 съществуват точно 8 милиарда всеобщи цензори. Тези уникални същества са арбитрите на Божеството. Те не просто отразяват решение на съвършенство, те са арбитрите на райската троица. Даже извечно древните разглеждат дела само съвместно с всеобщите цензори. 217,819,4,2 във всеки свят на намиращите се в централната вселена 1 милиард светове е назначен по един цензор, който е прикрепен към планетарната администрация, възглавявана от местните извечновечни. Нито възпитателите по мъдрост, нито божествените съветници получават такива постоянни назначения в административните органи на Хавуна. Освен това, ние не разбираме докрай с какво е свързано пребиваването на всеобщите цензори в централната вселена. Техните настоящи дейности едва ли могат да обяснят предназначението им в Хавуна, вследствие на което ние предполагаме, че то е предизвикано от подготовката за някаква бъдеща вселенска епоха, когато населението на Хавуна може частично да се измени. 218,119,4,3 Към всяка от 7-те свръхселени са прикрепени по 1 милиард цензори. Както индивидуално, така и съвместно с възпитателите по мъдрост и божествените съветници, те действат във всички сектори на 7-те свръхселени. Така цензорите действат на всички нива на голямата вселена, от съвършените светове на Хавуна до съветите на пълновластните управители на системата, и са органическа част от всички периодически раздавани правосъдия в еволюционните светове. 218,219,4,4 Всяко присъствие на всеобщия цензор е равносилно на присъствие на арбитрите на самото божество. А тъй като цензорите винаги излизат с решение съвместно с възпитателите по мъдрост и божествените съветници, тези решения съдържат обединената мъдрост, съвета и присъдата на самата райска троица. В това юридическо трио възпитателят по мъдрост би изразявал «Аз бях», божественият съветник «Аз ще бъда», но всеобщият цензор винаги е «Аз съм». 218,319,4,5 Цензорите са личностите, на които е поверено усредняването във Вселената. Когато 1000 или 1 милион свидетели са дали своите показания, когато е прозвучал гласът на мъдростта и е потвърдил съвета на божествеността, когато е прибавено свидетелство за възходящото съвършенство, тогава в действие влиза цензурът и веднага се разкрива безпогрешната божествена средна стойност на всичко станало. И подобно разкриване представлява божественото заключение, самата същност на окончателно и съвършено решение. Затова цензурът говори последен, тъй като той отразява истинското и безпогрешно усреднено мнение от всичко станало преди това. След неговото слово обжалване е невъзможно. 218,419,4,6 Аз разбирам най-пълно как действа разумът на възпитателя по мъдрост, но не мога да кажа същото и за разума на произнасящия присъда всеобщ цензор.
Предполагам, че цензурите формулират нови значения и пораждат нови ценности от съвкупността на фактите, истините и сведенията, които им се предават в процеса на изследване на вселенските дела. Изглежда вероятно всеобщите цензури да са способни да предлагат оригинални тълкувания, които съчетават в себе си проницателността на съвършения създател и опита на усъвършенстваното създание. Тази съвкупност от съвършенството на рая и опита на Вселената несъмнено създава нова ценност в областта на пределното. 218,5194,7, но с това нашите трудности в разбирането на разума на всеобщите цензури не свършват. Вземайки под внимание всичко, което знаем или за което се досещаме по отношение на дейността на цензура във всяка конкретна вселенска ситуация, ние откриваме, че все пак сме неспособни да предскажем техните решения или да предвидим техните присъди. Ние много точно определяме възможния резултат от взаимодействието между отношенията на Създателя и опита на създанието, но такива изводи не винаги точно предсказват това, което открива цензурът. Изглежда, че цензурите по някакъв начин са свързани с Божеството Абсолют, иначе ни е трудно да обясним много от техните решения и постановления. 218,6194,87 категории висши троични личности, заедно с възпитателите по мъдрост, божествените съветници и всеобщите цензури, образуват тези 10 групи, които понякога се наричат неизменни синове на троицата. Всичките заедно съставляват величествения корпус на троичните управляващи, управители, изпълнители, консултанти, съветници и съдии. В тази група влизат малко повече от 37 милиарда същества. 2 милиарда и 70 се намират в централната вселена и малко над 5 милиарда във всяка свръхвселена. 219,1194,9 много трудно е да се опишат функционалните предели на неизменните синове на троицата. Би било невярно да предположим, че тяхната дейност е ограничена с крайно ниво, тъй като архивите на свръхвселената свидетелстват за друго. Те действат на всяко ниво от вселенската администрация или съдебните решения, които могат да потрябват в една или друга пространствено-времева ситуация и които имат отношение към миналата, настояща и бъдеща еволюция на мирозданието. 5. Свещените троични духове. 219,2195.1 Аз ще мога да ви разкажа само съвсем малко за свещените троични духове, тъй като това е една от най-таинствените категории същества, с което несъмнено се обяснява и тяхната неспособност напълно да разкрият себе си даже на тези от нас, които по своя произход са така близки до техния източник. Те се създават от Райската троица и могат да се използват от всяко едно. Или две божества, а също и от всичките три. Ние не знаем постоянен ли е броят на тези духове, или непрекъснато нараства, но сме склонни да предполагаме последното. 219,3195.2 Ние не разбираме докрай нито характера, нито поведението на свещените духове. Възможно е те да се отнасят към категориите свръхличностни духове. Очевидно е, че те използват всички известни кръгове и в своите действия изобщо не зависят от времето и пространството. Но ние знаем малко за тях, с изключение на това, за което може да се съди по техните действия, с последствията на които ние явно се сблъскваме навсякъде във вселените. 219,4195.3 При определени условия тези свещени духове са способни да проявяват себе си в индивидуална форма, достатъчна, за да могат да ги възприемат като същества с троичен происход. Аз съм ги виждал, но небесно същество от по-ниска категория никога не би могло да ги забележи. Освен това в управлението на формиращите се вселени периодически се натрупват определени ситуации, когато всяко същество с троичен происход може да се възползва от непосредствената помощ на тези духове при изпълнение на своите назначения. Затова ние знаем, че те съществуват и че при определени обстоятелства ние можем да разполагаме с тях и да получаваме от тях помощ, а понякога и да ги възприемаме. Но те не са част от тази явна, точно изразена организация, на която е поверено управлението на пространствено-времевите вселени до встъпването на тези материални творения в епохата на светлината и живота. Те не играят конкретна роля в настоящата структура и администрация на седемте еволюиращи свръхвселени. Те са тайна на Райската троица. 219,5194 Мелхиседек от Набадон прогласяват, че някога във вечното бъдеще на свещените троични духове предстои да заменят единичните посланици, чието редове бавно, но сигурно. Уредяват поради това, че те получават назначения като помощници на някои типове тринитизирани синове. 219,6195 Свещените духове са единичните духове във Вселената на Вселените. Като духовете много приличат на единичните посланици, с изключение на това, че последните са ясно оформени личности. Много от това, което ни е известно за свещените духове, ние узнаваме от единичните посланици, които са способни да определят тяхната близост благодарение на присъщата им чувствителност към присъствието на свещени духове и действат така безпогрешно, както стрелката на компаса, показваща магнитните полюси.
Когато единичен посланик се намира в близост до свещен троичен дух, той осъзнава както качествените признаци на подобно божествено присъствие, така и много точните количествени данни, които му позволяват да опознае класификацията или номера на присъствието или присъствията на подобен дух или духове. 220.11956 аз мога да разкрия и следния интересен факт, когато единичен посланик се намира на планета, в чието обитатели пребивават настройчици на съзнанието, както например на Урантия, той осъзнава качествено възбуждане, което е проява на чувствителността, регистрираща духовно присъствие. Количествено възбуждане в такива случаи не се наблюдава само качествено. На планета, където настройчици липсват, контактът с нейните обитатели не създава такава реакция. Това говори, че настройчиците на съзнанието са някак свързани с или се съотнасят към свещените духове на Райската Троица. Някаква връзка може да съществува в определени аспекти на тяхната дейност, но ние не знаем със сигурност това. И едните, и другите възникват в близост до всеобщия център, но те не са една и съща категория същества. Настройчиците на съзнанието произлизат само от Отеца, свещените духове са потомство на Райската Троица. 220.21957 очевидно свещените духове не са част от еволюционната програма на отделните планети или вселени и въпреки това се създава впечатлението, че те се срещат навсякъде. Ето и сега, когато излагам настоящия документ, личната чувствителност към присъствието на дух от тази категория, която притежава свързаният с мен единичен посланик, свидетелства за това, че тук, точно в този момент, на разстояние не повече от 7 метра от нас, се намира дух от категорията свещени, принадлежащ към третия ред интензивност на силово присъствие. Третият ред интензивност говори за възможно взаимодействие на трите свещени духа. 220.31958 Понастоящем с мен са свързани над 12 категории същества и само единичният посланик осъзнава присъствието на тези таинствени троични същества. Нещо повече, бидейки по такъв начин осведомени за близостта на тези божествени духове, всички ние в равна степен сме неосведомени по отношение на тяхната мисия. Ние действително не знаем дали те просто са заинтересовани странични наблюдатели, или по неведом за нас начин реално спомагат за успеха на нашето начинание. 220.41959 Ние знаем, че троичните синове учители са посветени на съзнателното просвещаване на вселенските създания. Аз стигнах до твърдото убеждение, че свещените троични духове, използвайки свръхсъзнателни методи, също изпълняват ролята на просветители на световете. Уверен съм в това, че съществува огромен пласт основополагащо духовно знание истина, необходима за висшите духовни постижения, които е невъзможно да се освоят съзнателно, самосъзнанието би превърнало възприятието в ненадежно. Ако нашата представа е вярна, а тя се споделя от цялата моя категория същества, то мисията на свещените духове може да се състои в преодоляването на този разрив, съществуващ във всеобщата програма за нравствено просвещение и духовно развитие. Ние предполагаме, че в своята дейност два от тези типа просветители с троичен происход са обединени с някаква връзка, но не знаем със сигурност това. 220.51951 в подготвителните светове на свръхселените, точно както и на вечните кръгове на Хавуна, аз съм общувал отблизо с усъвършенстващите се смъртни, одухотворени и възходящи души на еволюционните светове, които, обаче, никога не са имали никаква представа за това, че редом с нас са се намирали свещени духове, близкото присъствие на които периодически е отбелязвано благодарение на регистриращата способност на единичните посланици. Аз съм общувал свободно с всички категории Божии синове, висши и ниши, които също не осъзнават наставленията на свещените троични духове. Те са способни да си спомнят миналия опит и, гледайки в миналото, отбелязват събития, които е трудно да се обяснят иначе освен с вземане под внимание действията на такива духове. Но с изключение на единичните посланици и, в някои случаи, на съществата с троичен происход, нито един от членовете на небесното семейство никога не е осъзнавал близкото присъствие на свещените духове. 221.119511 Аз не смятам, че свещените троични духове си играят на криеница с мен. Възможно е те така упорито да се опитват да ми разкрият себе си, както и аз, общувайки с тях, нашите трудности и ограничения, изглежда, са взаимни и вродени. Аз съм удовлетворен от това, че във Вселената не съществуват никакви произволни тайни, затова неизменно ще се стремя да постигна тайната на изолацията на тези духове, отнасящи се към съществата от моята категория. 221.219512 От всичко това на вас, смъртните, намиращи се в самото начало на своето вечно пътешествие, трябва да ви е понятно, че ви предстои да изминете огромен път, преди да започнете да се здобивате с успехи за сметка на визуалната и материалната увереност. Ако се надявате на бърз и надежден прогрес, то вие още дълго ще използвате вярата и ще бъдете зависими от Откровението. 6. Местните жители на Хавуна.
221,319,61 местните жители на Хавуна са прякото творение на Райската троица, а осъзнаването на техния брой е недостъпно за вашия ограничен разум. Непостижими за урантийците са и вродените таланти на такива божествено съвършени създания като троичните народи на Вечната Вселена. Вие никога няма да можете да си представите тези великолепни създания, ще трябва да дочакате пристигането си в Хавуна, за да ги приветствате като свои духовни приятели. 221,419,62 в течение на продължителното пребиваване в милиард светове на хавунската култура. Вие ще свържете себе си и тези възвишени същества с възлите на вечната дружба. Колко са дълбоки тези дружески отношения, които се установяват между самите низши личностни създания от световете на пространството и висшите личностни същества, местните обитатели на съвършените сфери на Централната Вселена. Дългата и любвеобилна връзка с местните жители на Хавунав. Значителна степен компенсира духовната бедност на началните стадии от еволюцията на смъртните. Междувременно, благодарение общуването с възходящи странстващи, хавунци придобиват опит, който има голямо значение за отстраняването на емпиричната ограниченост, присъща на божествено съвършения живот. Това донася огромна и взаимна полза както на възходящия смъртен, така и на обитателите на Хавуна. 221,519,63 както и всичките личности с троичен произход, жителите на Хавуна се въплащават в божественото съвършенство и както и другите троични личности, с течение на времето те могат да разширяват своите емпирични способности. Но противоположно на неизменните синове на троицата, хавунци могат да изменят своя статут във вечността на бъдещето тях може би ги чака неразкрито предназначение. Това се демонстрира от тези хавунци, които посредством служене придобиват способност за сливане с частиците на отеца, не с настройчиците, и получават правото да встъпят в смъртния корпус за завършили. Има и други корпуси на завършилите, открити за странстващите от Централната Вселена. 221,619,64 еволюцията в статута на обитателите на Хавуна поражда на увърса множество догадки. Доколкото те постоянно биват зачислявани в няколко райски корпуса за завършили, а също предвид това, че нови същества не се създават, е очевидно, че броят на оставащите в Хавуна изконни същества непрекъснато намалява. На нас никога не са ни се разкривали пределните последствия от тези действия, но ние не вярваме, че Хавуна някога изцяло ще се лиши от своите изконни създания. Ние се придържаме към теорията, съгласно която хавунците вероятно ще спрат да попълват корпусите на завършилите в епохите, последващи последователните творения във външните нива на пространството. Ние също така сме размишлявали за това, че в тези бъдещи вселенски епохи Централната Вселена вероятно ще има смесено население, представено само от части от оригиналните местни жители на Хавуна. Ние не знаем каква категория или тип създания са. Предвидени да обитават постоянно Хавуна в бъдеще, но сме размишлявали над следните варианти. 222,119,651. Унивитатите, които по-настоящем са постоянните обитатели на локалните вселенски съзвездия. 222,219,662. Бъдещите типове смъртни, които вероятно ще се родят на обитаемите сфери на свръхвселените в разцвета на епохата на светлината и живота. 222,319,673. Аристокрацията на духа, пристигаща от външните вселени на бъдещето. 222,419,68. Ние знаем, че в предишната вселенска епоха Хавуна до някъде се е отличавала от Хавуна в днешната епоха. По наше мнение ще бъде просто логично да се предположи, че по-настоящем сме свидетели на онези бавни изменения в Централната Вселена, които предварително показват промените в бъдещите епохи. Ясно е едно, Вселената се изменя, неизменен е само Бог. 7. Жителите на рая. 222,519,71. Жителите на рая са многобройните групи величествени същества, постоянно живеещи в рая. Те нямат непосредствено отношение към програмата за преобразяване на възходящи голеви създания и затова не се разкриват напълно на смъртните на Урантия. Съществуват над 3000 категории от тези небесни разумни създания, персонализацията на последната група е станала едновременно с издаването на разпореждането на Троицата, в което бил огласен планът за създаване на 7 свръхселени на времето и пространството. 222,619,72 понякога жителите на рая и местните обитатели на Хавуна събирателно се наричат личности от системата Рай-Хавуна. 222,719,73 с това завършва нашият разказ за съществата, създадени от Райската Троица. Нито едно от тях никога не се е отклонявало от пътя. И въпреки това, във висшия смисъл на думата, всичките са дарени със свободна воля. 222,819,74 съществата с троичен произход притежават способността да преодоляват свободно пространството, което ги прави независими от транспортни личности, такива като серафимите.
Всички ние умеем бързо и свободно да се преместваме във Вселената на Вселените. С изключение на свещените троични духове, ние сме неспособни да развиваме такава невероятна скорост, както единичните посланици, но можем да използваме съвкупните транспортни средства на пространството така, че да пресичаме разстоянието от столицата на свръхвселената до всяка нейна точка за по-малко от една година урантийско време. За моето пътешествие от Увърса до Урантия бяха необходими 109 дни от вашето време. 222,91975 тези средства се използват от нас за установяването и на мигновена взаимна връзка. Цялата наша категория същества се намира в контакт с всяко отделно същество от всеки тип от децата на райската троица, с изключение на свещените духове. 222,101976 представено от Божествен съветник на Увърса. Книгата Урантия. Документ 20 райските Божии синове. 223,1200,1 съгласно техните функции в свръхвселената Орвонтон Божиите синове се обединяват в три групи 223,2200,2,1 нисходящи Божии синове 223,3200,3,2 възходящи Божии синове 223,4200,4,3 тринитизирани Божии синове 223,5200,5 нисходящите категории на синовство включват личности, непосредствено сътворени от божества. Възходящите синове, такива като смъртните създания, придобиват този статут чрез емпирично участие в съзидателния метод, известен като еволюция. Тринитизираните синове са смесена група, включваща всички обгърнати от троицата същества, макар и не произхождащи непосредствено от троицата. 1. Нисходящите Божии синове 223,6200,1 всички нисходящи Божии синове имат върховен и божествен происход. Те са посветени на нисходяща опека, т.е. служат в светове и системи на времето и пространството, подпомагайки извисяването към рая на низшите създания с еволюционен происход възходящите синове на Бога. От многобройните категории нисходящи синове в настоящите повествувания ще бъдат описани. 7. Тези синове, които се пораждат от божествата на Централния остров на светлината и живота, наричащи се райски божии синове, обхващат три категории 223,7200,1,2,1. Синове създатели Михаил 223,8200,1,3,2. Синове арбитри Авонал 223,9200,1,4,3. Троични синове учители Дейнал 223,10,20,1,5 останали категории на нисходящо синовство са известни като Божии синове на локалните вселени 223,11,20,1,6,4 Синове Мелхиседек 223,12,20,1,7,5 Синове Вурундадек 223,13,20,1,8,6 Синове Ланунандек 223,14,20,1,9,7 Носители на живот 223,15,20,1,1,0 Мелхиседек са общото потомство на сина създател на локалната вселена, съзидателния дух и бащата Мелхиседек. Както Вурундадек, така и Ланунандек произхождат от сина създател и обединения с него съзидателен дух. Вурундадек са известни на първо място като най-висше стоящите бащите на съзвездия, Ланунандек като пълновластни управители на системи и като планетарни принцове. Тройствената категория на носителите на живота се сътворява от син създател и съзидателен дух, обединен с един от тримата извечно древни на съответната свръхселена. Но по-мисно ще бъде да се продължи описанието на характера и дейността на тези божии синове на локалната вселена в документите, отнасящи се към локалните творения. 224,1200,1,1 райските божии синове имат тройствен происход. Първичните синове или синовете. Създатели се пораждат от всеобщия баща и вечния син, вторичните синове или синовете арбитри са деца на вечния син и безкрайния дух, троичните синове учители са потомство на отеца, сина и духа. По отношение на служенето, поклоненията и възнасенето на молитви райските синове са еднакви, те притежават единен дух, а техните деяния са идентични по качество и завършеност. 224,2200,1,1,2 така както райските категории извечни са проявили себе си като божествени управляващи, така и категориите на райските синове са разкрили себе си като божествени изпълнители, създатели, служители, дарители, съдии, учители и просветители. Поле на тяхната дейност е цялата вселена на вселените от вечния остров до обитаемите светове на времето и пространството, включвайки различните функции в централната вселена и свръхвселените, неразкрити в настоящото повествуване.
Те са различно организирани, което зависи от характера и мястото на техния труд, но в локалната вселена както синовете арбитри, така и синовете учители служат под ръководството на сина Създател, управляващ тази вселена. 224.3.2.0.1.1.3 Очевидно синовете създатели са средоточия на духовност, които са способни да управляват и които могат да преминават през посвещения, както направи това вашият собствен син Създател, излял своя дух над цялата смъртна плът на Урантия. Всеки син Създател е дарен с тази притегателна духовна сила в своите владения, той лично осъзнава всяко действие и чувство на всеки нисходящ Божий син, служещ в неговата сфера. В това има божествено отражение, повторение в локалната вселена на тази абсолютна духовна притегателна сила на Вечния Син, която му позволява лесно да установява и поддържа връзка с всички свои райски синове, независимо от това къде във вселената на вселените се намират. 224.4.2.0.1.1.4 Райските синове създатели служат не само като синове, отдаващи себе си на нисходящо служене, преминавайки пътя на посвещенията, всеки от тях става вселенски баща на своето собствено творение, докато останалите Божии синове продължават своята мисия на посвещение и духовно възвисяване постепенно, завоювайки на своя страна една след друга планетите, доброволно признаващи изпълненото с любов управление на всеобщия баща, а кулминация на този процес става посвещаването на създанията на волята на Отеца и на планетарната вярност към вселенското владичество на Неговия Син Създател. 224.5.2.0.1.1.5 Създателят и създанието са навеки слети в изпълнена с разбиране, доброжелателност и милосърдие връзка чрез вече осъществените 7 посвещения на Сина Създател. Цялата категория на Емихайловците синовете създатели е толкова уникална, че разказът за тяхната природа и дейност ще бъде отложен до следващото повествование, а настоящото ще бъде посветено предимно на двете други категории на райско синовство, на синовете арбитри и на троичните синове учители. Две синовете арбитри. 224.6.2.0.2.1 Всеки път, когато формулираната от Вечния Син оригинална и абсолютна концепция за същества се съединява с замисления от безкрайния дух нов и божествен идеал за предано служене, се появява новият и оригинален Божий Син, райският син арбитър. Тези синове образуват категорията Авоналовци, за разлика от категорията Емихайловци, синовете създатели. Тъй като не са създатели в личностния смисъл на думата, те в цялата си дейност са тясно свързани с Емихайловците. Авоналовците са планетарни попечители и съдии, емировите съдии в пространствено-времевите светове за всички раси, за всички светове и във всички вселени. 225.1.2.0.2.2 Ние имаме основания да предполагаме, че общият брой синове арбитри в голямата вселена е около 1 милиард. Тази самоуправляваща се категория се подчинява на намиращия се в рая Върховен съвет, в който са представени опитните авоналовци от всички вселени. Когато авоналовците получават назначение и пристигат в локалната вселена, те преминават под ръководството на нейния син Създател. 225.2.0.2.3 Авоналовците са райските синове, служещи и посвещаващи се на планетите на локалните вселени. Неповторимостта на личността на всеки авонал, отсъствието сред тях на двама еднакви сина обяснява индивидуалността и уникалността на техния труд в световете на назначението им, където те често се въплащават в образа на смъртни, а понякога се раждат от земни майки в еволюционните светове. 225.3.2.0.2.4 В допълнение към служенето на повисши административни нива авоналовците изпълняват тройствена функция в обитаемите светове. 225.4.2.0.2.5.1 Съдийска дейност. Авоналовците действат при приключването на планетарните периоди. С течение на времето те могат десетки и стотици пъти да посещават всеки свят и несметен брой пъти да отиват в един и същи или различни светове като завършители на периода за съдене, освобождаващи и съхраняващи живота. На спящите създания. 225.5.2.0.2.6.2 Арбитражни мисии. Посещаването на планета с мисия от такъв тип обикновено се извършва преди пристигането на посвещенчески син. При изпълняването на подобна мисия авонал използват метод на инкарнация, не предполагащ раждането им от смъртен човек, явяват се в образа на зряло създание от дадения свят. След първото и обикновено арбитражно посещение един авонал може нееднократно да служи на същата планета като арбитър както до, така и след появата на посвещенчески син. В течение на тези допълнителни арбитражни мисии този авонал може да се явява или да не се явява в материален и зрим вид, но в нито един от тези случаи той не се ражда като безпомощен младенец. 225.6.2.0.2.7.3 Посвещенчески мисии. Всички авоналовци посвещават себе си поне поведнъж на една от смъртните раси на някой еволюционен свят. Съдебните посещения се извършват многократно, арбитражните мисии могат да се повторят, но само веднъж на планетата се явява посвещаващ се син.
Посвещаващите се аволновци се раждат от жени, както е станало при инкарнацията на Михаил Небадонски на Урантия. 225,7202-8 не съществуват ограничения за броя на арбитражните или посвещенческите мисии на аволновците, но обикновено след седемкратното им повторение те отстъпват своето място на тези, които още не притежават такъв опит. Синовете, натрупали опит от многократни посвещения, биват превеждани във Висшия личен съвет на Сина Създател, вземайки по този начин участие в управлението на вселенските дела. 225,8202-9 в цялата си работа за благото на обитаемите светове на синовете арбитри им помагат представителите на две категории създания на локалната вселена Мелхиседек и Архангелите, докато при посвещенческите мисии тях ги съпровождат и ярките вечерни звезди, които също водят своето начало от локалните творения. Всички планетарни мисии на вторичните райски синове аволновци се поддържат от цялата сила и власт на първичния райски син, Сина Създател на тази локална вселена, в която те служат. По същество техният труд в обитаемите сфери е също толкова ефективен и приемлив, колкото би било и служенето на самия Син Създател в обитаваните от смъртни светове. 3. Съдебната дейност. 226,1203-1 аволновците са известни като синовете арбитри, защото са върховните арбитри. Световете раздават правосъдие в последователните съдебни периоди в световете на времето. Те ръководят пробуждането на съхранилите живота си спящи създания, явяват се съдии при слушанията на делата на дадения свят, разглеждат отложени дела, изпълняват поръчения, свързани с епохата на изпитателното милосърдие, възлагат на пространствените създания на планетарното служене задачи, свързани с нови съдебни периоди, а след изпълнението на мисията се връщат в столицата на своята локална вселена. 226,2203-2 решавайки съдбата на епохата, аволновците определят участта на еволюционните раси. Но независимо от това, че могат да излизат с решения за ликвидацията на индивидуални личностни създания, аволновците не привеждат такива присъди в изпълнение. Това е изключителен прерогатив на властите на съответната свръхселена. 226,3203-3 пристигането на райския аволнал в еволюционния свят за приключване на съдебния период и откриване на новата ера на планетарно развитие не е задължително свързано с арбитражна или посвещенческа мисия. Арбитражните мисии понякога, а посвещенческите винаги, са инкарнации. Това означава, че при изпълнението на такива задачи аволновците служат на планетата в материален вид в буквалния смисъл на думата. Останалите им мисии са технически и за тяхното изпълнение не се изискват инкарнации. Ако син арбитър пристигне само като съдия-избавител, той се появява на планетата като духовно същество, невидимо за материалните създания на света. Такива технически посещения се изпълняват нееднократно в продължение на дългата история на обитаемия свят. 226,4203-4 аволновците могат да действат като планетарни съдии до придобиването както на арбитражен, така и на посвещенчески опит. Въпреки това, при изпълнението на мисиите и от този, и от другия тип инкарнираният син влиза в ролята на съдия на планетарната епоха, така постъпва и синът Създател, претърпял инкарнация в смъртна плът за изпълнение на мисията на посвещението. Когато райски син посещава еволюционен свят и става един от обитателите на този свят, неговото присъствие приключва периода за раздаване на правосъдие и ознаменува съдебната процедура над съответния свят. 4. Арбитражните мисии. 226,5204-1 като правило преди поява върху планетата на посвещенчески син в обитаемия свят пристига райски представител на аволновците, изпълняващ арбитражна мисия. Ако това посещение е първа арбитражна мисия, то съответният представител на Авонал винаги приема образа на материално същество, като се появява на планетата на своето назначение в образа на зряло. Създание от мъжки пол от една от смъртните раси същество, което е напълно видимо за неговите съвременици и което поддържа с тях физически контакт. В течение на цялата арбитражна инкарнация се съхраняват пълната и непрекъсната връзка на съответния Авонал с локалните и всеобщи духовни сили. 226,6204-2 планетата може да стане арена на много арбитражни мисии както преди, така и след появата на посвещенчески син. Тя може нееднократно да бъде посещавана от един и същи или от различни аволновци, действащи като арбитражни съдии-избавители, но подобни технически съдийски мисии не са свързани нито с завършването на периода, нито с изпълнението на арбитражните функции и в такива случаи аволновците никога не преминават през инкарнация. Даже в тези случаи, когато планетата се благославя от многократни арбитражни мисии, аволновците не винаги прибягват към инкарнации, а дори да служат в образа на смъртен, те неизменно се представят в образа на възрастни същества от съответния свят, те не биват ръждани от жени.
227,1204, триинкарнирайки се за посвещенческа или арбитражна мисия, райските синове получават опитни настройчици, при което всяка инкарнация е свързана с нов настройчик. Настройчиците, присъстващи в разума на инкарнираните Божии синове, се лишават завинаги от надеждата да придобият личност чрез сливане с тези божествено-човешки същества, но те нерядко получават. Личност е статут по нареждане на всеобщия баща. Такива настройчици образуват висш ръководен съвет на сферата на божеството, занимаващ се с ръководство, идентифициране и изпращане на тайнствените наставници в обитаемите светове. Те също така приемат и атестират настройчиците при връщането им в недрата на Отеца, след разрушаването на техните смъртни земни субекти. Така верните настройчици на съдиите на световете стават възвишени повелители на себеподобните си. 227,2204 Орантия никога не е приемала авоналовци с арбитражна мисия. Ако Орантия беше следвала общия план за еволюция на обитаемите светове, тя щеше да бъде благословена с арбитражна мисия в периода между Адам и посвещаването на Христос Михаил. Но на вашата планета обичайната последователност за посещение от райски синове е била напълно нарушена от явяването на вашия син Създател, неговото завършващо посвещение, състояло се преди 19 столетия. 227,3204 Орантия все още може да бъде посетена от Авонал, насочен насам за инкарнация и изпълнение на арбитражна мисия, но що се отнася до бъдещите явявания на райски синове, то даже ангелите небесни не знаят деня и часа на такива пришествия, тъй като светът на посвещението на Михаил попада под личната опека на сина владетел и като такъв изцяло се подчинява на неговите собствени планове и решения. Освен това в случая с вашия свят нещата още повече се осложняват от обещанието на Михаил да се върне. Каквито и недоразумения да са свързани с пребиваването на Орантия на Михаил Небадонски, неговото обещание да се върне във вашия свят е неоспорим факт. В светлината на тази перспектива само времето ще може да разкрие бъдещия ред за посещаване на Орантия от райски Божии синове. 5. Посвещаването на райските Божии синове. 227,4205 Вечният син е вечното Слово Божие. Вечният син е съвършеният израз на първата, абсолютна и безкрайна мисъл на своя вечен баща. Когато личното възпроизвеждане или божествено продължение на този първороден син пристъпва към посвещенческа мисия и се явява в плът, тогава буквална истина става твърдението, че Словото стана плът и че Словото пребивава в това си качество сред низшите създания с животински происход. 227,5205 на Орантия е широко разпространена вярата в това, че цел на посвещението на сина е бил, в известен смисъл, стремежът да се повлияе на отношението на всеобщия баща. Но вашата просветеност трябва да ви подсказва, че това не е така. Посвещението на авоналовците и емихайловците е неотменима част от емпиричния процес, призван да превърне тези синове в надежни и благожелателни арбитри и управители както на хората, така и на планетите на времето и пространството. Пътят на седмократните посвещения е върховната цел на всички райски Божии синове. И всички синове арбитри ги подбужда същият този дух за служене, който така изчерпателно характеризира първичните синове създатели и вечния син на рая.